Здравейте, ние сме част от каста на Наследника. Аз съм Денислав Димчев и играя ролята на Виктор Мордем. Аз съм Гергана Филипова и играя ролята на Мия. Аз съм Виктор Стойков и играя ролята на Стефан. Така, много е интересно, защото ние тримата бяхме супер амбицирани и супер ентусиазирани да пресъздадеме приятелството на Виктор, Мия и Стефан и на екрана. Затова се събирахме отделно в къщи да репетираме, да си хенгаутваме и да имаме някакви такива забавни моменти, за да може, когато сме пред камерата и на сцена, да не изглежда все едно за първи път се виждаме. Защото реално преди кастингите, преди всичко свързано с Наследника, ние не се познавахме за жалост и някак си трябваше да пресъздадеме години приятелство пред камерата. И то е заварено положение. Не е те първа, нали, да ставаме приятели и да се запознаваме. Нали, това са връзки, които са се изградили с годините и да. Най-вече обичахме да си хапваме заедно. Да. Ходихме, ядохме дюнери, гироси, пици, всичко. Аз съм абсолютно съгласен с това, което той каза, защото забелязах, че инерцията ни в комуникацията ни се променяше изключително драматично всеки път, като се виждаме. И в един момент беше абсолютно идентична като тази в сценария, което мен наистина много ме впечатли. То продължава да бъде така, между Значи искаш другото. да кажеш, че сме приятели и извън филма. Да! Тогава... Не сме ли? Ами искам само да кажа, че Виктор не е звъннал един път от 6 месеца. Буквално откакто приключихме филма, изчезна. Гери, so. Значи от време на време се обади и каже Аз нещо. изчаквах мен да ме потърся. Добре, айде, Гери е дама. Ама ти Не, е дамско. аз се оклепах тотално, Не е да. дамско, Тотално. не си дама, ако смееш да се наречеш като така. Не смея в никакъв случай, не. Аз нямам никаква форма на комуникация по принцип, по дефолт. Аз имам доста прилики с моята героиня. Дори бих казала, че до голяма степен сме един и същ човек, така че на мен не ми беше трудно да се подготвя за нея. Най-общото смятам, че е нашата емоционалност, която често може да ни изиграе лоша шега. Нейната борбеност, мисля, че не съм достигнала чак до това ниво, до което тя е склонна да се бори и да дава. Просто ми е много близка до мен и ми е много при сърце. На мен Стефан ми е малко болна тема, защото когато си правих анализа за този персонаж, реално той постепенно се превърна в една купчина от всички лоши навици и качества, които съм успял и някои, които дори не съм успял да преодолея. Наскоро даже си дадох сметка отново за персонажа ми и какъв човек е той и осъзнах всъщност колко е повреден реално. И нещо, което все още е останало от него в мен, е желанието му да получи поне някакво одобрение от някого. И което не получава и до някъде се чувства малко като жертва в някои ситуации. Но все още го усещам като останал от снимките, защото това беше един от водещите елементи на Стефан. Аз пък се припознавам до огромна степен с Виктор от една страна, защото съм писал този герой, от друга страна, защото някакси той винаги се опитва да вземе правилното решение, но правилното решение за него не е правилно за всички останали. Често прекрачва някакви граници, избухлив е и докато се усети моментът, в който цялото нещо може да се предотврати, вече е отминал. Смятам, че това е черта на характера, която и до ден днешен проявявам в някакви ситуации и усилено работя върху нея. Но да, друго, което наистина ми харесва във Виктор и ми се иска и аз да съм така, е неговата борбеност, защото той е поставен в обстоятелства, в които нормалният човек би се свил в себе си, докато той намира тази енергия да е една идея екстровертен в този непознат за него свят и все пак да успее да преодолее някакви препятствия. Той има това безусловно самочувствие в себе си. Дано с покритие! Знам Гери какво ще каже, защото на финалния ден за снимки тя ме дръпна настрани и каза: искам да съм вампирка. Бих била и върколак, както решите. Но не, аз не мисля, че бих заменила ролята на Мия, така че избирам човешкия свят. Аз съм абсолютно съгласен също за Стефан. Бих избрал човешкия свят всеки ден. Има супер много нюанси в него. В целия сценарий се вижда едно напрежение и супер много екшен в този вампирски свят, но аз обожавам тази уютност и леко като меланхолия, която се усеща в човешкия свят. Този контраст в динамиката на двата свята. Аз като Виктор съм разкъсан, понеже съм видял и хубавите черти от човешкия свят, и лошите, както и негативни и лошите, но и някакви позитивни черти във вампирския свят. Така че като една смеска ще кажа, че мястото ми е точно по средата. Ох. Чакане. От техническа гледна точка или от психическа гледна точка? Което решиш.
Ами при мен беше малко чакането. Не е като трудност, просто беше фактор, за който колкото и да се подготвяш, винаги те изненадва малко. Защото и си дошъл, замислил си някои неща, обмислил си ги, готов си, комуникирал си с партньори и така нататък. И дето се вика си дошъл и нямаш търпение вече да го направиш това нещо. Но колкото повече чакаш, толкова повече се объркваш и си казваш, чакай малко, нали, колко да чакам. Това ми е като един фактор. Всичко останало си беше супер, организацията беше страхотна и така нататък. Аз нямам за какво да се оплача от тази продукция. При мен беше най-трудно да се подготвям за всички емоционални сцени, които имах. А те бяха доста. Половината филм като цяло. Аз също Гери ревем. Постоянно във То всяка нямаше сцена. спирка, мен така ме посрещаха, като дойда на снимки. Днес ще ревем ли пак? И всеки ден ревахме, наистина. Мисля, че само един ден не беше. Имахме един ден, да, само да. един. Един ден, в който бяхме много щастливи. В киното. В киното. В Реално киното, да. В киното. Да. Всеки път, когато дойде обедната почивка и зърна Гери някъде в тълпата, Някой ъгъл. тя е цяла разтекла от реване и седи ето така, искам Гери, всичко наред ли? И тя само ме поглежда. Да, защо? Но да, и при мен беше намесено чакането, защото беше много трудно да задържа това състояние, докато дойде момента, в който да го пусна и да се случи. Това беше всичко от нас. Аз съм Денислав Динчев в ролята на Виктор. Аз съм Гергана Филипова в ролята на Мия. Аз съм Виктор Стойков в ролята на Стефан. И може да ни гледате в филмът Наследникът от тази есен само и единствено в кината. Само. Наследникът излиза от 11 септември само в кината. Тази есен ще ви потопим в нов готически мистичен свят. Във филма освен нас участват огромни актьорски имена като Калин Врачански, Башар Рахал, Асен Блатечки, Китодар и Йоана Булковска, Поли Неткова и още много други. А ти напиши коментар под видеото с кого точно искаш да гледаш филма Наследникът и ще можеш да спечелиш този уникален сет стикери на Наследникът. А сега нека заедно изгледаме трейлера на Наследника. Знам, че не сме си особено симпатични. Но все пак брат ти е виновен за това, че сме семейство. Ти няма как да имаш семейство. Ще се наложи Виктор да замине за мама. 80-годишното Соня и 19-годишният ти внук Николай са намерени мъртви. Причина за смъртта? Остра кръвозагуба и при двете жертви. Еволюцията ни се дължи на болезнени преживявания. Те са проверка за вашата хладнокръвност, осъзнатост, съобразителност и прецизност, който се умее да запази вярата, волята и силата си да стигне до финала на игрите. Напомням ви, кръвта на първия е на привършване. За това ни трябва наследник. Във вените на Виктор тече кръвта на първия. Колко неуспешни опити искаш да направим? Тишина! Виктор Морден, според реда на орден, ви осъждам на смърт.